Задачата за днес са две. Едната задача е да се дообработи един участък, който все още няма достатъчно надежна просека. И другата задача е да се обиколи целият периметър, да се провери дали някъде нещо не е останало от вчера. Не знам, защо не умра, викам, Божечко, защо не умра, Тошко, прибери ме, Тошко. Прибери ме, не мога да живея, пайше, Тошко. Никой слизам на центъра, му свалиха, няма никакъв полицай. Какво правите, Горшков, тя му казвам, какво правите, викам, сте се наредили, къщата ми гори, викам, па вие стоите.